Включително право на... Още от изявленията в кулоарите, гледайте в новините, очаквам да чуем и лидерите на останалите формации. Продължаваме промяната Демократична България и на опозицията. Любчо Нешков, Светослав Терзиев в ефира на Твоя ден сега с анализ. Господин Нешков, виждате ли вие в тези предложени рокади, конкретно във Външно министерство, партийност, рокада под влияние на лидера на ГЕРБ Бойко Борисов, отправено към служебния премиер Димитър Главчев. Всъщност Пеевски каза, че контрола, пълния контрол е на парламента върху служебния кабинет. Съгласен ли сте с всичко това и изобщо какъв е прочитът ви? Моя прочит е малко по-тежък, по-обезпокоителен бих казал, защото през последните 3-4 години ние на практика маргинализирахме и дефакторизирахме Министерството на външните работи. Мисля, че много малко българи си спомнят имената на последните министри на външните работи за този кратък период, те са петима-шестима. Кой въобще е направил нещо? И когато в условията на глобални и регионални най-вече промени в света, вие унищожавате външната политика, дипломацията, получавате тази мотика, която се получи през последните 48 часа. Не е най-важното кой го е предложил, кой го е поискал, а тревожното в случая е, че се назначават хора, които нямат абсолютно никаква подготовка, които дори не изпращат послание към нашите партньори, да не говоря към нашите съседи. Вие имате една война, за която всички говорим, или Украина от 2 години. Тя е на стотина километра от българската граница. Но да не забравяме какво се случва на стотина километра от това студио. От това студио, където само през последните 48 часа имате президенти, които оспорват съществуването на сегашните граници. Президента на Република Сръбска твърди, че не Сараево, столицата на Босна, а е Белград. Лидера на сърбите в Македония, чуйте, лидера на сърбите в Македония нарича най-голямото клане след Втората световна война на европейския континент в Сребреница, Дисниленд. Представяте ли си за какви хора сръбският президент организира терористично нападение в Косово? Организирано в манастир. И вие в тези условия назначавате в Министерството на външните работи хора, за които не се чували. Аз не знам дали близките, братовчедите знаят за тяхното съществуване. Е, в такава ситуация вие може да се събудите не след 8 дни, ами след 8 минути с искане за смяна на министъра. След като този човек, ако 50% от това, което излиза публично, не си е вдигал телефона, не е имал адекватно поведение по време на случилото се в Близкия изток. Вижте, ние сме в така наречения триъгълник. Кавказ, Балканите, Близкия изток. Това е експертизата на всички големи военни анализатори. Когато този район се тресе, тези места се тресат, това е на границата на световен конфликт. Не онзи конфликт, за който ние знаем от преди 70-80 години, първата световна война. Днес войната е съвсем по-различна. Но ние живееме в условия на война. Борел, Германия, Борел министър на външните работи, комисара по външните въпроси, говори за военна дипломация. В Германия също. Германия, която знаете в Конституцията какви точки има, се променят. И вие тук ми говорите за неща, които само след половин час нямат абсолютно никаква стойност. Кажете ми един спор между българските политици, не от миналата седмица, от миналия месец, от преди 3 дни, който е валиден днес и който ние да анализираме. Тук ще се съглася с вас, ще помоля блага колежката да дойде за микрофоните, докато си задам следващия въпрос към господин Терзиев. Господин Терзиев, има ли резон в аргументите на господин Нешков, първо? И второ, по отношение на влиянието на парламента върху служебния кабинет, това не буди ли онзи пък друг въпрос? Ако ние и останалите политически формации разчитат за организиране на честни и прозрачни избори от служебния кабинет, то ако парламента има влияние, това дали не са две биещи се взаимно така понятия, определения? Но първо по отношение на рокадите във външно министерство и аргументите, разбира се, на господин Нешков. Трябва да се има предвид, че
Външната политика в България е двупластова. Едната е фигуративна, другата е съществена. Фигуративната е тази, която ни се показва, която всички гледаме, тия всичките... не искам да ги нарека с грозна дума, но не мога да ги нарека и добре тия представление, защото България по този начин се злепоставя. А същинската е друга. Всъщност тя е общия знаменател, който свързва много здраво хора като Бойко Борисов и Делян Пеевски. Проблемът е в следното. Единствено външният натиск по някакъв начин влияе или по-скоро поставя в нащрек хората, които са част от онова статукво на България, за което наричаме овладяна държава, корупция на високо равнище и прочие. Именно външният натиск определя поведението на тези хора и във вътрешната политика. Те не се страхуват, че нещо може да ни се случи в България, защото инструментите, с които държавата разполага и които би трябвало да имат значение за върховенството на правото, те фактически не функционират. Остава един външен натиск. И за да може този външен натиск да бъде отслабен, е необходимо България да показва угодничество и послушание. Зато и Бойко Борисов и Делян Пеевски са толкова активни във външната политика и тя им е толкова скъпа. За тях, разбира се, е много важно кой е вътрешен министър, но външният министър трябва да демонстрира именно тази преданост, лоялност, послушание, които на тях са им необходими, за да парират други външни прояви, като да кажем санкционирането по закона Магницки или някои други, които поставят въпросните лица в международна изолация. В този те имат да. Нужда... В този ред на мисли, исках да ви попитам, в този ред на мисли, възможно ли е тогава, ако влезем във вашата хипотеза, да предположим, че Борисов и Пеевски са забелязали, че господин Димитров, Стефан Димитров, няма да отговаря на това, което те търсят по отношение на предаността навън към партньорите? И това да е мотива за тази смяна. Защото самият Борисов казва, че той за една седмица искал да промени доктрината на България, което е доста така силно изказване, защото как така, той почти никакви изяви няма и изведнъж променя цяла доктрина. Той дори не е встъпил в длъжност, той не е истински, той не познава всички хора, с които ще работи, назначават му външни министри, които сигурно той самият не е одобрил и естествено той не е фактор, който може да повлияе в такава степен. Целта е по-скоро е някаква показност. И тук именно Борисов се чувства уязвим, защото той трябва постоянно да демонстрира тази лоялност, за да се чувства защитен. Зато и е тази игра около външно министерство. България няма кой знае каква външна политика, защото ние сме част от Европейския съюз, ние сме част от НАТО и ние участваме в едни съгласувани действия по външнополитическите, по главните външнополитически въпроси. Имаме някаква специфична дума, може би, на Балканите, но толкова. Добре. Това е влиянието на България във външната политика. Благодаря ви, господин Терзиев. Останете на линия. Само връщам думата и тук на господин Нешков, защото не ни остава и много време в разговора. Какво мислите по отношение на тезата, която разгърна господин Терзиев? Аз ще продължа там, където спря колегата Терзиев, за Балканите. Именно това е мястото, където България трябва да се чува. Това е мястото, където нашата дума трябва да има решаващо значение при намирането на изход от ситуацията. Американеца, европееца, независимо, че сме в НАТО и в Европейския съюз, няма нужда да става експерт за това, което се случва между България и Македония, между България и Сърбия. Кой трябва да им го обясни? Борел няма да го обясни. И ние, ако продължаваме да маргинализираме външно министерство, тогава да не излизат тези български политици да ни се оплакват от сутрин до вечер, че ги натискат. Защото еди кой си емисар от Скопие или пратеник на Белград през Македония ни атакува, ни обижда и извършва антибългарска пропаганда. Ами ще извършва, когато ти си се скрил в мазетата на Дондуков на минус 10,
отдолу и те е страх да се, да се появиш, ще се получава това и, нещо. Имам един следния въпрос към вас. Който от 150 години е нерешен. В съседна Македония нямате предизборна кампания за президент и за парламент. Вие имате състезание по омраза към България. И ако това нещо, българските... Аз не срещнах нито, между другото, не съм чул. Искам да ви попитам, понеже сме, На финала, понеже в България имате много патриоти. Леви, десни, центристки, русофили, русофоби, еврофили, еврофоби. Ами никой не се интересува от това, което се случва на един километър от българската граница. Никой! Това е състезание геополитическо срещу нас. Да разбирам ли, че вие смятате, че тази рокада е под аргументите и мотива наистина изцяло външна политика, разпознаваемост на външната политика на България, на министъра, а не това, което казва господин Терзиев за онази преданост, която определени политически лидери гонят дори в контекста на списъка Магнитски, който от време на време така разбунва духовете и повдига напрежението в България. Каква е точно причината? Опитвам се да разбера дали е партийно влияние за интереси на един или на друг, или мислите, че изцяло релевантни мотиви, аргументи, значи, за рокада? Ако сравняваме Даниел Митов, професионални. Ако сравняваме Даниел Митов с Стефан Димитров, нещата върват в полза на Митов. На Митов. Тук категорично. И тук е ползата на България. Какви са причините? Честно да ви кажа, аз се опитвам да погледна отвън България. Защото отвън не се интересуват Митов, Стефан Димитров и така нататък. Важно е мястото ни, тежестта ни. Никой след 30-40 години няма да се сеща за огромната част от тези български лидери. Но е важното България какво е успяла да заеме при тези промени, които се за може би десетилетия напред. Благодаря ви, господин Нешко, за това гостуване. Господин Терзиев, финалните ви думи. Така опитах се наистина да разграничим двете групи аргументи, които чухме от господин Нешков от една страна и сега от вас. Някак в периферията оставихме другата рокада на Кирил Вътев, също изненадващо една седмица по-късно, земеделския министър. Той самия не знаеше какво точно се случва. Ами за външната политика ще съдим и от днешните изяви на служебния премиер Димитър Главчев в Брюксел, където има Европейски съвет. Той продължава два дни. Ще видим как ще се представи новият служебен премиер. А що се отнася до пазарлъка, който върви около смяната на министри, защото става това точно за това. Не може да съставиш правителство и една седмица след това да се окаже, че част от него вече е негодно. Там пазарлъкът може би ще върви по линия също и между институции, тъй като думата има и президентът. Той трябва да подпише указите. Ще видим дали ще ги забави, ако ги забави, защо ги бави, ако ги подпише веднага, какво са се споразумели. Това е линията, която трябва да се следи и да се наблюдава. Дали ще бъде наистина една сделка, ние това можем да гадаем. Има такива предположения. Добре. Защото се говори, че единият е човек на Дондуков 2, другият на ГЕРБ, но от бързината, с която ще се реши този въпрос, ще проличи за какво става дума. Благодаря ви много, господин Терзиев, за това, че се включихте в нашия ефир. Благодаря още веднъж и на вас, господин Нешков. Надявам се времето да е било достатъчно и за нашите зрители. Гледам, че 10:10 и с цели 10 минути сме влезли в новините и ще ни се карат продуцентите на новините. С извинения, време е сега обаче вече за водещите теми до този час.